Как да се отървеш от шуфа? Помните ли, че вече говорихме за това как да се отървеш от негативната шуфа? Имаме страхотни новини. Сега става още по-лесно да се отървеш от негативните записи. Защо? Какво се промени? Запази това видео, подели с приятели, за да могат и те да се възползват от тази невероятна информация. На 10 април 2025 година Висшия съд в Кьолн постанови, че шуфа не може повече да съхранява записи за 3 години напред, след като си платил всичко. Вместо това, тези записи трябва да бъдат незабавно изтрити, след като си платил задълженията. Делото е заведено от потърпевш, след като шуфа продължава да разпространява негативни записи за него, след като той си е платил задълженията. Съдът определя, че това представлява накърняване на социалната репутация на засегнатия и осъжда 500 евро глоба. Решението бележи практика в промяната, повлияна от решението на Съда на Европейския съюз през 2023, според която частни агенции не могат да пазят по-дълго информация, отколкото тя се съхранява в държавните регистри, какъвто е, например, регистъра за длъжниците в Германия. Там информацията се пази за 3 години и се изтрива автоматично след това. Но ако дългът е платен преди това от длъжникът и ищецът няма претенции към него по параграф 882е, абзац 3 ЦПО или Гражданско-процесуалния кодекс, записът може да бъде изтрит предсрочно. Съдът подчертава, че вътрешните правила на шуфа нямат тежест, ако противоречат на европейското право. Теоретично шуфа може да се противопостави на това решение, ако заведе дело пред най-висока инстанция или Федералния съд в Германия. Какво означава това за теб? Ако имаш платено задължение, което все още фигурира в шуфа, може да направиш следно. Първо, провери дали записът все още съществува. Второ, подай незабавно искане за изтриването на това задължение, като ползваш тази информация. Трето, може да се възползваш от това съдебно решение и да искаш обезщетение от минимум 500 евро от шуфа. Четвърто, не чакай твърде дълго, за да не би ситуацията да се промени. Какво мислиш ти за това решение на Висшия областен съд в Кьолн? Пиши в коментарите. Запази това видео, абонирай се за нашия канал и го сподели с твоите приятели.